Просто си затворя очите и няма да гледам. Тото панар иска да... Искам да снимем клип как гледаме някакво брутално клипче. И да видите реакцията от гостията. Не ми барай. Не ти барам, малко спада. Май си ръката. Добре, чакай. Ще има драйв. Искаш да гледаме буркана? Не, идвай, ако трябва ще гледаме обаче. Не, две... Значи, Чочо, ако го гледаш, то ти си брутален. Си брутален. Как мога да го гледам? Не, аз това не искам да го гледам, че... Няма ли ми си гледа? Не мога. Няма да го гледам. Не! Добре, като го видях, това ми си спра само до тук. Върза си шанс да пишеш. Не, мъкни! Така си ме дъска. Не! Аз няма да гледам, мале. Не, няма да... Ето. Браба си рези! Не! Ръкна! Ще ги назвеш само! Вижте, ще ги назвеш, това е... Не знам какво прави! Той ще ги въртва и ще ги... Видя ли се да ми ще пиши, бе? Това не беше. Това не съм знам пак. Най-ли какво се отрязал? Защото е малка. Да го духа, бе! Що трябва да го снима? Защото е Pain Olympics. Аз искам това. Добре, спираме повече, няма да правим такива клипове. Няма да гледаме такива клипове, ме.